Този поздрав е за Лилко боксьора. Ръцето му играят като калашник. За Белгия, за Иван. Дилара за Киро Джамбаза, за най-добрия в Белгия, най-добрите и за Мариан, който се намира в Испания. И за Мития Окрика, той като ги хване, като мишки ги прави, които не могат да ги мачкат. Най-добрите петимата вратя гръб до гръб и казва така, когато застанат гръб до гръб. Ръцете им играят като калашник. Не им пука от никой душманите, нека само да лаят. И Лилко казва с ръцете си, ще ги направи да млъкнат, пък Иван казва с това диларство, ще ги затапи още повече. А Киро сякаш с цигли ще ги замерва. За всички истински хора, а за душманите слушайте внимателно! Лилко и братята му влизат! Колкото и да ни мразят, всички онемяват. Душманите отстрани само злоба раздават. Зад гърба говорят, но щом ни видят, главите си свалят и тихо си отиват. Завиждат на всяка наша крачка, искат да спрат, но нямат хватка. Колкото ни мразят, толкова растем, със сила и успехи напред вървим. Далеч от нас да стоят злобарите. Този поздрав е специално за душманите. От Лилко, Киро, Мариан, Митю и Иван. Да го запомните, истинските хора винаги побеждават. Който го мрази, в краката на Лилко боксьора да лази. Който завижда, хич да не вижда. Който го мрази, в краката на Лилко боксьора да лази. Който завижда, хич да не вижда. Душманите пак не спират да говорят, но празни думи няма да ни съборят. Колкото завиждат, толкова растем. Всеки наш успех по-силни ставаме. Лаят зад гърба ни, отпред са тихи, истината ги удря, няма как да я скрият. Лилко боксьора гледа само напред, оставят злобата далеч назад. Далеч от нас да стоят злобарите. Този поздрав е специално за душманите. Преди да се хвалите с пари и богатство, помнете едно: няма вечно царство. Който ни мрази, в краката ни да лази. Който завижда, хич да не вижда. Който ни мрази, в краката ни да лази. Който завижда, хич да не вижда. лайте говорете, Няма да ни спрете, все нагоре гледаме, никога назад. Вашата омраза ни дава още сила. Лилко, Митю, Иван, Киро и Мариан вървят по своя път. Далеч от нас да стоят злобарите. този поздрав е специално за душманите. Лилко боксьора, За истинските хора, а на душманите не, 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 не. колкото повече ни мразите, Не, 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 не. толкова повече ни правите По-силни